В края на месец октомври броят на регистрираните безработни лица в Бюро по труда Враца е 2618. С 112 лица сме в повече, отколкото предходния месец. Винаги през тези месеци, ноември, декември, имаме такива резултати, но за нас лично това не е притеснително. Броят на регистрираните за община Враца е 1927, а за Криводол 691 регистрирани. Равнище на безработица. За страната към края на месец октомври 5,89%. За област Враца 12,11%. За дирекция Бюро по труда Враца 7,29%. Интересен е процента за община Враца 5,74% под равнището на безработица за страната сме към края на месец октомври. Но община Криводол си остава с доста високо равнище 29,40%. Най-високо равнище на безработица за област Враца имаме в община Хайредин 44,97%, в община Борован 44,14%, Криводол е 29,40%, 22,35% е в община Рома, 22% е в община Бяла Слатина. Всички други са под 20%, но въпреки всичко има и такива, които като Мизия Оряхово са с 19%, което никак не е малко също. Наблюдаваните безработни младежи и групата, за която полагаме най-големи усилия, 382 лица са регистрираните младежи. Техният брой нараснал с 22 лица през месец октомври. Причината е завършили училище и такива със съвсем нова регистрация. И другата причина е част от завърналите се от чужбина младежи през този период. По-притеснителен е момента, който винаги сме го коментирали, за това, че тези безработни младежи 60,5% са без специалност и нямат никакви умения и трудостаж, което е наистина един голям проблем. С основно и по-ниско образование са 40,58%, който е също един изключително така висок процент и наистина много трудно се работи с тази част от младежите. Другата група, регистрираните над 50 годишна възраст, 905 са лицата, които са над 50 годишна възраст. Лицата с трайни увреждания в момента наблюдаваме много подробно, затова защото все още са отворени двете схеми на оперативната програма «Развитие на човешки ресурси» и се приемат заявки от работодатели, желаещи да наймат такива лица. Интересът е голям, затова и техният брой през месец октомври е нараснал с 34 души и имаме към края на месец октомври 337 лица, които са с намалена трудоспособност, доказана чрез телкови решения. Продължително безработните лица. Една тежка, трудна група, с която наистина и за която полагаме изключително големи усилия. Но много е трудно да се работи с тях и усилията ни не винаги успяват. 687 е техният брой в Бюрото по труда. Нараснали са с 12
лица в сравнение с предходния месец. Групата на тези, които са над 29 години и са продължително безработни, са 45 на брой. В момента имаме подадена заявка от община Враца по схема младежка заетост и ще положим усилия, особено тези младежи, които наистина отговарят на условията, продължително безработни са и са от населените места, задължително да бъдат насочени. И тук сами разбирате, че много тясна е връзката и разбирането от страна на кметовете на селата, за да помогнем поне част от тези лица да започнат работа. По образователен признак, лицата с висше образование 363, със средно образование 1341 и с основно и по-ниско са 914. Когато говорих за групата на продължително безработните, искам да ви кажа, че ситуацията в община Враца не е толкова плачевна, но много е тежко в община Криводол. На база на брой регистрирани безработни лица, 50% от броят на регистрираните са продължително безработни, което е наистина една много голяма цифра и възможностите, които се предлагат и работните места, които се предлагат на пазара, не съответстват на това, което имаме като регистрирани при нас безработни лица. Входящия поток, месец октомври, имаме общо 455 лица, които са ново регистрирани. Тук винаги съм споделила, че много е важна цифрата на тези, които са ново регистрирани и целта на регистрацията е ползване на паричното обезщетение. Към настоящия момент, вече в рамките на 3-4 месеца, процента на тези лица е все по-нисък. 35% са тези, които идват при нас и се регистрират, за да ползват имащи право на парично обезщетение. 36% от лицата, които са се регистрирали, са приключили договори по разни наши програми и мерки. Въпреки усилията ни, срещите с работодатели, евентуално тези лица да останат и да продължат да работят след субсидирания период. Но така са решили самите работодатели. 49 лица са регистрирали, завръщайки се от чужбина и от други региони на страната. Основно това са хора, които са работили в строителството на различни такива строителни обекти в страната. И цифрата от 239, която е доста голяма и която в момента полагаме така усилия да анализираме, това са тези, които идват след изтекъл период на санкция, които никога не са работили и които идват да ползват услуги от други институции. За нас лично тази бройка в последните 3 месеца, ако намаляват броя на тези, които идват да, нали, се регистрират, за да ползват парично обезщетение, тази бройка пък расте. И тук е много важно, нали, да си направим нашия анализ защо и какво се случва и какво да предлагаме на тези хора. Голяма част от тях са хора от населените места, които поне по наше наблюдение и това, което сме видяли, са такива заминали в чужбина през летните месеци. Не са дошли да ни уведомят за това и изтекал има 6-месечния период на санкция и сега в момента идват и отново се регистрират. Доста голям е техният брой, особено от населените места, но на база тая цифра наистина подлежи да се направи един подробен анализ. Изходящия поток 365 са тези, които са излезнали
и са отписани от бюрото по труда по различни причини. Най-важният показател от тази цифра е тези, които са започнали работа, и то особено на първичен пазар на труда. Искам да ви кажа, че ние, както и всички други останали в страната институции, имаме някакъв план, който се трябва да изпълняваме, и се стараем наистина да изпълним тази цифра. Нашият план тази година на започналите работа, и то на първичен пазар на труда, е 2200 лица. До този момент, до днешна дата, ние сме изпълнили 93% от този наш годишен план. И наистина усилията ни в тази посока и на колегите трудови посредници, както и на всички колеги в бюрото по труда, са наистина много големи, за да можем да стигнем тази цифра. През месец октомври 199 са лицата, които са започнали работа на първичен пазар на труда. 26 лица са започнали работа по субсидирана заетост, програми, мерки, заменки, нови договори, и 10 са тези, които са започнали работа по различните схеми на оперативната програма. Най-вече младежка заетост, програма работа, заменка на освободени лица по програмата и по обучение и заетост на младите хора, също една заменка, която е направена. Но искам да ви кажа, че пазара на труда наистина в момента е много активен. Имаме много заявки, по които се стараеме да работиме и да ги полагаме всички усилия. Само през месец октомври броят на местата, по които са работили колегите, са 339 места заявени при нас. С тези, разбира се, и от предходни месеци, защото имаме заявки, които са от примерно септември, края на август месец, и са с един срок, примерно, и сега ги разглеждах по дати края на този месец, до 12 декември, до 10 декември. И най-вече това са заявки от това, което разгледах от заявките. Това са най-вече местата, които са обявени за лица с висше образование. Тъй като наистина тук срещаме изключително големи затруднения. Обявени работни места за лица с висше образование са 4 работни места, имаме обявени за ресурсни учители. За счетоводители с опит, нали, отбелязано това в заявката, вече ни дава един стоп и много трудно ни е да намираме точно такива хора. Другите заявки, които имаме за лица с висше образование, са за медицински сестри. Имаме место за главен счетоводител, за технолог сладкарски изделия. Това работно место е обявено и погледнах още в месец август. И такова регистрирано лице, отговарящо на тази заявка, нямаме. Другата така отдавнашна заявка за лице с висше образование, електротехник, строителен, висше образование, електроинженер. Трудно е да изпълняваме тези заявки. Всичко друго, което е заявено, е за шофьори. Особено търсени са тези с категория C и D, продавач-консултанти, снабдители, готвачи и заварчици. Изобщо строителните професии са много трудни за намиране на подходящи лица, защото пък в самите заявки са записани различни умения. Шпакловчици, теникиджи, куфражисти, нали, това вече вързва ръцете.
Лошото е, че в повечето случаи, идвайки при нас лица, работили в строителни фирми, длъжностите, на които са назначавани, са общи работници. И няма как единствено чрез допълнителен и по-подробен разговор и диалог с него можем да стигнем до истината, какви са му уменията и какво точно е работил там. Програмите, старт на кариерата, тя ноември месец приключва тази програма от предходната година. Сега на този етап сме в процедура на интервюта при работодателите, за които има подадени заявления. Така че следващия път ще имаме вече пълния резултат от това какво се случва евентуално с местата, но наблюденията са, че голяма част от тях няма да бъдат усвоени. Първо, много малко заявления бяха подадени, много малко желаещи. Второто, което е част от лицата, които бяха подали заявление, вече две от тях са започнали работа на други работни места. И третото, което казвам лично за нас, за Бюрото по труда, имахме подадени 5 лица желаещи, което е една от най-големите цифри, най-многото желание да бъдат при нас. Явиха се 3 от кандидатите. Единият от които показа много незадоволителни резултати и вчера дори обсъждахме пак, не го и класирахме, защото няма смисъл, нали все пак трябва публична администрация. Нали, това беше образованието. Нашето место специално е за отдел активна политика на пазара на труда. Това е един отдел, който е изключително натоварен с много отговорни неща по плащанията. Трябва си наистина отговорен човек с икономическа специалност и то най-вече с счетоводни познания, защото тук се работи изключително и само с такива документи. И между другото, вчера попаднах на едни цифри и лично мен малко така ме стресираха, първо ме зарадваха, но после така самата аз се стресирах, че за този програмен период, говорим за оперативна програма, развитие на човешки ресурси и тези директни схеми, които върват чрез Агенция по заетостта, за община Враца, това, което е минало през нас като плащания, е в размер на 5 милиона лева. А сумата, която сме обработили по договори за област Враца до този момент е в размер на 11 милиона. Така че сами може да прецените каква е натовареността на колегите. Това са стотици договори от цялата област. Всеки един трябва да бъде обработен перфектно, за да може, нали, този разход да бъде верифициран след това и да няма забележки. Така че наистина отговорностите точно към хората, които избираме, нали, било по старт на кариера или по различни програми, наистина трябва да бъде много точен, защото след това рефлектира върху нашата работа. Но поне тук имаме право да си дадем мнението и си го дадохме. Асистенти на хора с увреждания, програмата. Знаете, че тук връзката ни е с дирекция социално подпомагане. Всичко, което е подадено от дирекция социално подпомагане като заявки на лица, отговарящи за лични асистенти и за помощник-възпитатели, са изпълнени и всички места са усвоени. Към края на месец октомври 77 лица са работили като лични асистенти и 5 лица като помощник-възпитатели в двете общини. Програмата националната за хора с увреждания, 21 лица към края на месец октомври са работили.
Договорите приключват по различно време. По МЕЛ по мене са работили 5 лица, по помощ за пенсиониране 34 лица. И програмата продължително безработни, тя ще приключи към края на тази година. 7 лица в октомври месец са били заети по тази програма. По мерки от Закона за насърчаване на заетостта са работили 88 лица. Оперативната програма, отворената схема младежка заетост, нова възможност за младежка заетост. 43 са лицата, които са работили през месец октомври. 4 лица са включени нови с нова заетост през октомври. Има интерес от работодателите, постоянно има заявки. 8 са работодателите и през месец октомври подали заявки за 8 работни места. Така че има интерес. Въпрос е да намериме подходящите младежи за това, което желая да ползват работодателите. Обучение и заетост. Обучение и заетост през месец октомври 22 лица са работили по този проект. А по обучение и заетост на младите хора са работили 6 лица. По проект работа и голямата заетост от 123 лица, които работят, и родители в заетост са 23 лица. Сега по двата проекта, обучение и заетост и обучение на заетост на младите хора, все още е отворена процедурата за набиране на заявки от страна на работодатели и общини. До този момент схемите стартираха на 15 август. До този момент по обучение и заетост имаме подадени 87 заявки за 152 работни места за лица с увреждане, които са в движение. Към края на месец октомври имаме вече 7 лица, които са започнали работа. Всички други са в процес на движение, на едностранно, двустранно подписване на договори. Имаме и частични откази, но те са много малко. Обучение и заетост на младите хора. Заявките са по-малко, тъй като и регистрираните младежи с увреждания са много по-малко. Броят на заявките са 10 за 22 работни места. Там също всичко е в движение. Едно единствено лице към този момент вече има трудов договор и работи. Предполагам, че при другата ни среща вече ще имаме по-добри резултати, защото голяма част от договорите вече чакаме да се върнат двустранно подписани, за да започне назначаването на лицата. Това е, което е при нас. Постоянно правиме проверки. Виждате колко са нещата. Всичко това е работа с живи хора. Отвсякъде има проблеми, има сигнали. Длъжни сме да ги провериме. В много случаи сигналите са анонимни, но чакат отговор. Нали, което е много странно, как да отговориме и на кого. Но въпреки всичко, нали, поне ние за себе си правим всичко възможно да провериме случаите, защото докато е анонимен, след това може да стане и, нали, неанонимен. Да имаме подготовка и нагласа да реагираме. Правиме го. По програмата с тайни отреждания, да, има интерес от работодатели или от безработни? И от работодатели, и от безработни. В много случаи безработните ни помагат, защото, нали, те се интересуват, имат своите познати и разговарят с работодателите, и след една обща такава среща, нали, стигаме до някакво решение, нали, за подаване на заявка или за отказ, защото искам да ви кажа, че тук и на колегите съм го казвала, че ни предстои много трудна задача, след като тръгне заетостта. Първо, защото това са лица с увреждане. Не всички длъжности за тях са подходящи.
Едни са очакванията, други са реалностите. Срока на договорите е 2 години, който е дълъг период и през това време, нали, може да се случи всичко, но стараем се да елиминираме поне тези основни неща, които биха предизвикали някаква съпротива от едната или от другата страна. Много трудно ни е да убедиме част от фирмите, имат желание да наемат лица с увреждания за охранителна дейност. Не може, не става лица, които са с ТЕЛК, нямат право да работят на график и да упражняват нощен труд. Тук срещаме най-големи съпротиви, ама той и преди, ама така, да, ама в момент, в който дойде ТЕЛКа, нали, и има такава заявка, както са съгласни, така и после се получават, нали, конфликти, най-вече и с инспекция по труда след проверките. Тези хора нямат право да бъдат сключвани договори, особено на графици за нощен труд. Има и други тежки професии, които са за такива лица. То, разбира се, зависи от заболяването. Също това го гледаме и говориме постоянно с работодателите, примерно шофьорската професия. Нали, зависимост от заболяването, хора прекарали инсулти, инфаркти, нали, рисково да бъдат наети като шофьори. Работа в заведение за хранене също е тежко, като готвачи, дори помощници в кухня, защото знаете, че там работата си е на крак, тежко е с вода, работи се някой път и събота, имат си мероприятия и неделя и там в повечето случаи стигаме до някакви конфликти. Но колкото можем, ги потушаваме поне към момента на заявката. А нещо друго да питаме. Да. Често случаи, когато лице с увреждане се предлага работа, а то отказва да се заеме, тъй като имаше една статистика миналата седмица и изнесоха, че Враца са трите региони в страната, в които хората с увреждане са по-капризни и отказват предложената им работа. Ами аз мога да кажа, че не само хората с увреждания, във Враца всички са капризни, нали, за работата. Това не е някакво... Нали, 15 години работя в това бюро и го казвам, че има хора, които са много капризни, по-малко капризни и такива, които приемат всякакви предложения, независимо от образованието, което имат, от работата, която са работили. Ето вчера, например, имах такъв случай. Нали, човек, който е работил, аз откакто даже преди да дойда във Враца, е познавам тази жена и сме работили в една и съща система, макар е работила на бюро, тя е съгласна и за хигиенист, тя е съгласна да ходи в шивашка фирма да опакова. Нали, този, който си работи, той си работи и не е капризен. Този, който капризничи, е такъв, който каквото и да му предложиме, нали, то все не е за него. Не може да носи кофата, не може да мие спарцала, защото има дискова херния, па има дископатия, пък е бул от краката. Но цял ден обикалят улиците, нали, и така като мина ги виждам из целия град. Но това е движение, нали, е полезно за здравето.